Умът, моят приятел. По рождение всички ние, като човешки същества, сме дарени с невероятен потенциал под формата на главния си мозък. Това е физическото му изражение, а нагалено го наричаме ум. Там е разположено царството на менталното ни пространство. Всеки от нас го притежава и не се изисква специална дарба или талант, за да боравиш с него. Той е отговорен за всяко изобретение и добра идея. На него дължим почти целия си прогрес като биологичен вид. Но като всеки друг могъщ потенциал, и този може да се насочи и срещу нас самите. Ако не внимаваме на къде насочваме силата му, лесно може да си навредим. За да разберем по-добре как това е възможно, е необходимо да погледнем как работи. Тук ще разгледаме как умът ни работи на ментално ниво, защото това ни трябва на практика, а не как работи мозъкът на физическо ниво, за което има учебници и хич не ни помага да си решим проблемите. Най-общо казано, умът ни може да заеме 3 позиции при възникване на даден проблем или ситуация. Тази позиция, която няма да коментираме, е неутралността в контекста на игнориране на въпроса. Няма да я коментираме, защото ако изберем да игнорираме нещо, то най-вероятно не ни касае пряко, а пък ако ни засяга и продължаваме да го отбягваме, то рано или късно умът ни ще е принуден да застане в една от другите 2 позиции. А те са: първата – позиция на жертва, пасивност. Първата, най-често несъзнавана позиция е тази на жертвата. Тя е първосигнална, защото още от пещерно време умът ни е свикнал да се пази, за да оцелява. Бидейки предпазлив, страхлив и леко параноичен, винаги търсиш най-лошия вариант. Когато се намерим в предизвикателна или неизгодна ситуация, лесно може да открием как умът ни като по рефлекс заема това положение. В него умът веднага търси причината за незгодата, търси виновника и иска да го посочи с пръст. След като открил най-подходящия представител за опирането на пешкира, той вече спокойно може да продължи да изсипва цялата вина и отговорност върху него. Тук най-вече управлява егото, което обожава да се превръща в жертва и да отхвърля отговорността за собствения си живот. Тази позиция е не само неприятна за нас и околните, а и е много разрушителна, главно защото руши собственият ни потенциал. Когато автоматичната позиция или реакция на ума ни е такава, то ние подсъзнателно насочваме лъча на потенциала си към посоката на провала. Това значи, че умът ни започва да се вихри в посоката на защо нещата не работят, защо ще се провалим, защо нямаме шанс, защо възможностите, които имаме, много вероятно да са неуспешни и прочее. Тоест така ние лека по лека, невидимо и неосъзнато, сами се превръщаме в песимисти или просто в хора, които са фокусирани върху неприятния развой на събитията. Както вече знаем от текста за манифестирането и силата на мисълта, фокусът е всичко. Там, където е той, там се оформя и реалността ни. Ако постоянно си повтаряме как не можем и сме некадърни, как не сме достатъчно подготвени или вечно се съсредоточаваме в слабите си страни и ги потвърждаваме, то всичко това се превръща в едно себе реализиращо се предсказание. И това е само защото държим лъча на ума си насочен натам. Време е да го пренасочим. Позиция на активност, създаване на решения. Това е по-красивата му позиция, в която умът насочва целия си творчески и анализиращ потенциал в това как да разрешим ситуацията в наша полза. Това е една далеч по-осъзната, по-еволюирала и дори божествена позиция, при която страхът е заменен със спокойствие и при нея не търсим виновник, а поемаме отговорността сами. Тя, обратно на първата, е отлична за нас и за околните. При нея развиваме креативност и не обвиняваме никого. Когато съзнателно поработим с ума си чрез практики като наблюдение и съзнателно насочване на мисълта, то в един момент ние успяваме да насочим лъча на потенциала си в посоката на успеха. Излъчвайки мощната му сила натам, нашата креативност нараства, а умът ни става все по-наблюдателен и схватлив за това как да навигира света и как да излиза от ситуации по възможно най-елегантния начин.
Започваме да виждаме възможности там, където преди сме виждали ограничения. Измисляме нови варианти за действие и откриваме алтернативни, доскоро невидими решения. При тази умствена позиция или нагласа перспектива, фокусът пада върху това как да си помогнем и как да впрегнем силните си страни, за да постигнем целта. Резултатът е развитието на адаптивните ни способности и собственото ни самочувствие, да не говорим за успешното преодоляване на ситуацията. Разбира се, умът ни не работи единствено, когато е изправен пред проблем. Той работи постоянно. Обичайната позиция, която заема, е от изключително значение, защото тя до голяма степен определя и неговата пасивна или ежедневна настройка. Тоест, ако сме по-склонни да реагираме негативно, ще сме и негативно предразположени през останалото време. Ако обаче умът ни е настроен на честотата на решаването на проблема, то през останалото време предимно ще дава идеи и предложения за подобряване. И така стигаме до умствения ни модел или патърн на чист български. Той представлява обичайния ни мисловен процес или предразположението ни към света. Как реагираме по принцип и какви са най-честите ни повтарящи се мисли. Това е нашата матрица, характерния шаблон или коловоз, по който върви умът ни. Образно казано, то е операционната ни система, мястото, което определя кое какво е за нас. Добро, лошо, приятно, неприятно и прочее. С други думи, то определя цялостния ни характер и поведение. Точно поради тази причина е от изключителна важност. Него може да разпознаем чрез наблюдение. Първо, може да видим как реагираме най-често на нова информация или ситуации, а още повече ще разберем за себе си, като проследим какви са най-честите ни повтарящи се мисли. Какво мислим, какво си говорим сами, какво си повтаряме. Ако живеем с негативен мисловен модел, то ние постоянно се потискаме и ограничаваме растежа си. Него лесно ще познаем по осъждащите и нападащи мисли от типа "смотан съм, винаги се провалям, нямам късмет, никога не ми се получава" и така нататък. Много хора имат такава вградена програма, несъзнателно инсталирана от родителите си. Когато сме деца, а най-обичаните от теб хора, мама и тате, ти повтарят и насаждат такива неща, то тези идеи за теб самия остават дълбоко вградени в начина ти на възприятие и себеразбиране. С такъв модел на мислене ние често не само, че сами създаваме своето ограничение, ами и сами го поддържаме и засилваме. Например, ако от дете са ти насаждали, че си болнав и лесно боледуваш, а ти приемаш това за истина и си го повтаряш, то с годините не само, че ще поддържаш имунитета си нисък, а в крайна сметка може и да се разболеш от сериозно заболяване, защото в тази посока дълбае и работи твоят лъч. Там е фокусът ти, това се превръща в реалността ти. Ако живеем с позитивен мисловен модел, то ние постоянно се стимулираме и работим в посоката на пълния си потенциал. Него ще познаем по това, че първоначалната ни реакция е как да подобря това, как да помогна, какво може да се направи тук. Също ще го познаем по позитивността и лекотата в настройката си. Няма проблем, мога го, ще се справя и така нататък. С такъв модел на мислене всичко е възможно, защото не си слагаме сами капака. Склонни сме да опитаме, не ни е страх да експериментираме, дори да сгрешим. Научили сме, че за да стигнем до успешния опит, минаваме през редица грешни такива и знаем, че грешката е част от процеса. В нея няма нищо срамно, нищо лошо. И 7 пъти да падаш, но след тях да ставаш, ще те запомнят с изправянето. Ще те запомнят с силата на духа ти. Ако мислиш, че можеш, и ако мислиш, че не можеш, и в двата случая си прав. Общо взето е като мъдростта с двата вълка, един бял и един черен. Който и от двата да храниш повече, той ще излезе победител. Тук естествено не става въпрос за сляпа, безмозъчна позитивност, а за съвсем практична и ефективна нагласа. Хубавото е това, че докато сме живи може да се променим. Можем да се препрограмираме. Лафът не може да научиш старо куче на нови номера, вижи единствено за коравялостта на ума ни,
защото и науката доказва, че самият ни мозък е способен да се видоизменя, докато сме живи. Тоест бариерата за промяната е изцяло ментална, изцяло въображаема и самонасъдена. Ако мислиш, че можеш да се промениш и ако мислиш, че не можеш, и в двата случая си прав. Ако разпознаеш, че живееш с негативния модел и искаш да се промениш, то това може да стане сравнително безболезнено с малко съзнателно усилие. За целта започвай деня с намерението днес да не реагираш импулсивно, а да оставиш известна пауза за реакция. Дори 10 секунди могат да са достатъчни, в която пауза ще имаш време да превключиш към по-градивна реакция. Това става все по-лесно с практиката. Другото, което ще е необходимо, е да отделяш поне по 20-30 минути всеки ден на това да се препрограмираш. Намери място в тишина и уединение, където през следващия половин час буквално ще си насъдиш новата версия на мислите си. Например, ако досега си мислил, че не можеш и вечно се проваляш, то започни с изваждането на всичките си постижения до момента, независимо колко малки или големи са те, а след това премени към новата идея. Аз мога и винаги успявам. След като повториш новото достатъчен брой пъти, е време и да почувстваш как се усеща то. Какво е усещането да можеш и винаги да успяваш? Как те кара да се чувстваш? Как това влияе на самочувствието ти? Усещаш ли се по-силен и по-добре? Потопи се в тези усещания и постой там. Накисни се хубаво. Утре ще повториш това упражнение, а през целия ден ще се стремиш да вкараш новата си версия в движение, като тя пренаписва и заменя старата. И така, до момента, в който успешно си препрограмирал мисловния си процес и вече живееш новата си истина. Да бъдем осъзнати, да бъдем любов.